Колеги, аз искам да ви съобщя според мен най-интересната, най-сензационна и най-любопитна новина за днешния ден. Аз така съм си определила, това е моята новина. Тя е забавна, но е изключително епохално историческо откритие, направено от учените в университета в Йерусалим. Така? Така. Открито е най-старото изречение на първата позната азбука до сега. И това, колеги, е заклинание срещу въшки. Да. Значи, вижте как става цялата работа. Откриват още 2017 година, правят разкопки в един библейски град, значи това на територията на Израел. Лахиш се казва той. И намират едно малко гребенче от слонова кост. Мъничко. 3,5 см на 2,5. Което е както за коса, така и за брада. Двустранно. И не забелязват обаче те тогава, че има някакви знаци, има някакви надписи. През декември миналата година учени с микроскопи се взират в тези надписи и установяват, че това, което е написано, то означава буквално: нека този бивник, защото е от бивни на слон, да изгони въшките от косата и брадата. Това нещо е на 3800 години. Предполага се, че е било изписано 1700 година преди Христа. На коя е тази най-първа известна азбука? Това е древно-ханаанската азбука, която в последствие заляга в основата и на древногръцката и на римската азбука. Учените правят от някакви древно-ханаански думи, успяват да разчитат всичко това нещо. Значи какво излиза, колеги? Излиза, че хората още от тогава са имали проблеми с въшките. Още тогава са били интелигентни и са имали някаква писменост. Използвали са тази писменост включително и във всекидневието. Между другото, аз така го казвам с чувство за хумор, но това наистина е голямо откритие. Так. И тук в паузата на мен Дарко ми сподели една малко деликатна новина, че той също е страдал от въшки. Имал въшки. Еми, не имал гребен. Да разкаже как се е спасил. Сигурно е разполагал с древно. Искам да вдигне ръка от панела този, който не е имал въшки. Аз не съм имал въшки. Аз не знам какво е това да имаш въшки. Браво, Крис. Обаче, не, в случая, само обикновени въшки съм имал, срамни не съм. Абе, за обикновени говори. Абе, престани, бе, Дарина. Знаеш, друго исках да кажа. Реклама ли? Е, да му се не види. Освен първото изречение, което са открили написано в света, това е първият реквизит в козметичната. Това е гребен, бе, гребен. Това е първият гребен, сигурно, в човечеството. Е, сигурно. Хората са установили, че като се решат. Защо загубихме това време? Не знам, но след рекламата ще има много интересни неща. Веселин Маринов ще бъде. Много трудно за това. Хиперактивен, просто нещата са сложни. Може да му запти само едно нещо. Бате Веско да пее. Е, това, чакам го с нетърпение, наистина. Като запееш, много хубава среща предстои. А веселите дебати пък няма да издам, мистерия има там. Но за и против клюките ще си говорим. Ти можеш да ми спееш това? Никога. За съжаление. Горчива обич, нека ме убива.